Здравейте, почитатели! Днес ни гостува ямболската поетеса Нина Миндова. Нина представя стихосбирката си "Моята пътека". "Моята пътека" е една от най-лиричните откровени стихосбирки, която нашата съгражданка е написала. По принцип стиховете на Нина са духовни и тя се интересува от неща като вечност, като красота, като музика и използва много епитети. Пише римувана поезия, която наистина представя света по един красив, необичайно мелодичен начин. Богатство е нейната поезия, съкровищница през вековете, и Нина трябва да бъде оценена от съгражданите си, да бъде поставена в учебници и да бъде откривана, да бъде обърнато внимание на творчеството, което е написала, което далеч не е една книга, а е цели 9 книги, които тя до този момент е написала, плюс това има и една преводна. Отделно тя е превеждала на английски език стиховете си и ги е разпространила в Америка, в Англия, във всички англоязични държави, Австралия. Тя превежда и печели състезания в Нигерия. И освен това състезание в Нигерия, печели и състезания в Лондон и е поканена да участва като награда в антология на млади автори. Тя също така участва в много национални международни конкурси, които е спечелила. И в интернет е публикувана в такива антологии. А сега да погледнем и да чуем едно нейно откровение, едно нейно стихотворение, наречено "Станси за есен". Ронят се дивните есенни листи, свири в клоните вятър студен, дести неземни надежди лъчисти. Пусто и тъжно отново е в мен и страда всеки миг от любовта. Сълзи изкрият в очите ме топли, дръска и хищна ги пие нощта с устни горещи от вопли. Мрачна ледна тишина царува, облак властен слънцето обвива, спомени безстрастни се вълнувам, истини горчиви приоткривам. Ах, да скъсам стръмните им струни, да потъна в прелесно забвение, къде си огнен златоносен юни, да запалиш хладните ми вени. След тези откровени стихове за есента, с тези пейзажни картини на есен, които Нина претворява и в своите картини, тъй като е художник-пейзажист и много добре рисува есенни картини и пейзажи. Нещо повече, в момента тече и нейна изложба във Фейсбук, точно на такива пейзажи. Тя също така пише много добре за морето. "Станси за любовта". Сред дивни рози и златни нарциси блестиш и храм от радост лъчезарна, от сълзи градищи дарования за скулптура и идол за поета. Ти смелостта на война, звезда компас в морето, от трънния венец до кръста на Голгота, ти светлият творец, предвестник на живота. Небесна си богиня с кристали пременена, ти жезъл, трон и кръст, божествена вселена. Стихия благородна на живата надежда. Душата ни смутена полунен път отвежда, проблясва драгоценна прекрасната луна, кърмачка на мечтите, сърп свилен в светлина. В прегръдката красива на свидния любим, страданията грозни с любов ще изцерим. Потъннала щастлива в безоблачна забрава, душата се възражда и весела остава.
Кипи кръвта ни млада, огнено червена, от чувството небесно на вечната вселена. С накит рози дивни в изкряща белота, ще се венчаем с клетва, светлик на любовта. Пространство на предели от музика лъчиста, странството поели с надеждата ни чиста, към приказни планети с бяла светлина, деца на боговете в зенитна тишина. Съюз на светлината на песента възход, на истината свята във вечността живот, в зората розоцвет на вълшебство от любов и обичта заветна виола прасник зов, на слависни слуга, интриги неподвластна. Възторжена вълна на честността прекрасна. На ангели трава ефирна в светли двери, елмазен глас, от който злите демони треперят. Ревността зъл факел запален токотада, ни ще сломи съюза за обичта награда, ни ще забие хищно отровната си град. В сърцата непорочни, които в плам горят, в одежди златоткани ще пее с ясен глас, наистина камбана свещена сила в нас. На вярата небесна тя пламенно кове молитвата в сърцата на хора богове. Това беше Нина Миндова, която ни гостува с стихосбирката "Моята пътека". Това е една книга, която има в себе си исторически отпечатък и историческо събитие за нашия град Ямбол, която обхваща народната песен, пацифистския протест и също така описанието на селския труд и чисто човешката любов, но не само човешката, но и божествената любов. Нима на лирата ми звуците печални ще ти възпеят любов красива и страдална. Нима от думите ми звънки и уханни ще блеснеш по-могъща от златното сияние. Ти носиш света ореол на необятна нова вяра, запалваш вечните души свещици пред олтаря на пламък ярък, огнено създание, стрела амурова на радост и страдания. Същевременно в стихосбирката има и идеята за неземното, за непознатото. Този копнеж на душата и желание да познае този свят на луноходите. Там, където е луната, където са галактиките, Млечния път, там, където са планетите, има нещо ново, непознато, което душата, като една такава духовна зона, па дори и желание за физическо пътуване към това място, откриване на тези непознати, необятни светове, които се появяват в моята пътека, точно пътеката към духа, към пространството на тези планети, към Бога, към истината, към труда, към мира, към народната песен, към всичко, което може да съдържа човешката идентичност и човешкото съзнание. Към най-вече към израстването, пътеката на израстването и проправенето на пътя на нещо ново и на нещо непознато до сега в нашата литература, достойно за учебника по литература, достойно да бъде поставено за изучаване от критици и литератори на една от най-добрите ямболски, български и световни поетеси и автори, Нина Миндова. До нови срещи с представяне на следващото стихосбирка на нашата гостуваща авторка.